Haydi Kimşensi. Yavatuk Kimşi. Yavah. Haydi de Kimşi. Kimşensi. Кучето ще си е кучето, а пък аз ще съм куч... Не, обърках се. Кучето ще съм аз, а пък аз ще съм аз. Ето как беше. Първо отивам при баща ми. Татко, благослови ме. Тази обувка не трябва да казва нито дума от вълнение. Само плаче. Аз го целувам ето така. После отивам при майка ми. Деда можеше тази обувка да се разбърбори като смахната. Аз си целувам ето така. Ой, дъхът ти е същият. После отивам при сестра ми. Ех, вижте как се клатушка и хълца от мъка. А през цялото време